Тази вечер на гости ми е една актриса, която всяка вечер гостува във вашите домове. Вижте моменти от нейните роли. Представям ви Сюнгюл Йолен! Добър вечер. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Много си красива. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Благодаря ти. Много си красива, наистина. Gerçekten çok güzelsin. И аз се затруднявам. Ve ben Говоря с красиви жени ми е много трудно. Çok güzel kadınlarla konuşmaktan Не çekiniyorum. знам как да започна. Bilmiyorum nasıl başlayacağımı. Ще започна с един стандартен въпрос. Standart bir soruyla başlıyorum. Би ли участвала в турски сериал заедно с мен? Mesela benimle birlikte bir Türk dizisine katılır mıydın? Şeref duyarım. Bir vlog gordu zaman. Аз съм написал един сценарий. Ben şu anda küçük bir senaryo yazmış bulunuyorum. Искам да ти прочита малко, искам просто да послушаш. Ben sana bunu okuyacağım kısaca. На ръка го пиша всяка нощ. Her akşam bunu elle Само съм го yazıyorum. изпринтнал на компютъра и така заради тебе, иначе, за да мога да разчитам по-добре. Измислял съм му име, казва съм Менте Гюмюш. Mente gümüş, yani На български изкуствена перла. Yalancı, inci demek. Ти си Йылдыз, Senin ismin Yıldız. дъщеря на богат земеделец. Başarılı ve çok zengin bir Аз съм Мюмюн, kızı. Benim ismim Mümün. обикновено конярче от вашето имение. Мюмюн. Sizin, Мюмюн. Мюмюн. sizin Мюмюн. Нагалено çiftliğinizde Мюмюн. çalışan Мюмюн. Мюмюн. Да. Обикновено конярче от вашето имение. Sıradan bir atlara bakan bir çocuk. Аз се влюбвам в тебе от пръв поглед. İlk bakıştan sana aşık Това става, oluyorum когато ти ми се притичваш на ve помощ, sen bana yardım etmeye защото аз падам çalıştığın zaman в кон, на кон от банята, в банята от кон и си щупвам крака. bir attan düşüyorum ve bacağımı kırıyorum. Това е първи епизод. Bu birinci bölüm. Ето, виждаш, имаме и... İşte Аз görüyorsun. мога само секундичка, да. Arkanda Мога- görebilirsin. Тук имам компютър, да. Ето сега, секундичка, това е... Аз съм го правил. Искам да си направя реклама. Аз съм го правил този компютър, е така да излиза. Вратни се, бе. Ben yaptım. Böyle çıkmasını ben ayarladım. Извинявай за секунда. Özür dilerim. Спейс! Елаче с... Ето, виждаш. Ето, това съм аз на кон, това си ти Bu da sensin. до коня. Така, втора серия. Крака ми вече е добре, Bacağım artık iyileşip. но сърцето ми не може без тебе. Kalbim sensiz yapamıyor. Принуден съм да съборя с баща ти, Mecburen senin който babanla е таен uğraşmak трафикант. zorunda. O da Това е баща ти. kaçak. Таен трафикант на баклава и антифриз. Baklava ve antifriz kaçakçılığını yapıyor senin baban. Паралелно с това ти научаваш от прислужничката му Сайбе, Hizmetçi sahibiden че всъщност şunu öğreniyorsun. аз съм истинският ти баща Ben senin и gerçek това прави baban. любовта ни още Ve bu по-невъзможна. bizim, aşkımızı daha da imkansız Трети hale епизод. getiriyor. Üçüncü bölüm. Само 4 епизода съм правил. Трети епизод, ти ме обичаш толкова много, че си принудена също да паднеш от кон. Gerçekten sen de attan düşüyorsun. При падането загубваш паметта си,
Bilincini kaybediyorsun. Когато се събуждаш след 6 годишна Buraya кома, geldiğinde, аз вече съм, ето виждаш ме, Нобелов лауреат по литература и ти можеш да се омъжиш за мен. И точно когато всичко изглежда прекрасно, внезапно от гробец се завръща моя мъртъв до тогава брат Пит. Brad Pitt olarak, kardeşim olarak Brad Pitt yanımıza geliyor. Четвърти епизод, брат Пит прави неуспешни опити да те отнеме от мен, след което успява да спи с героинята ти само 4 пъти. През това време аз започвам да усещам странно привличане към прислужичката му Сейбе. Но много добре знам, че обичам само теб, защото и ти също си ми вярна. Аз убивам накрая брат Пит, защото хонорара му е много висок и за повече от 2 епизода не мога си го позволим. Ето, виждаш го? İşte görüyorsun. Поздравявам те. Благодаря. Teşekkür ederim. Предполагам, че това ще щупи рекорди на всякакви рейтинги. Аз съм сигурен в това. Ben bundan eminim. Разбирам, че от самото начало ти веднага хареса моите идеи. Sen benim fikirlerimi beğendiğini Харесваш и моя мъжествен образ, като главен герой Мюмюн в този сериал. И съм сигурен, между другото, искам да ти кажа, че ние сме в тон с тебе и аз съм бос. Виж, Ben de гледай. çıplak ayakla geldim. Aynı tarzı uyguluyoruz. Не искам да приемеш това, че съм бос като проява на неуважение. Аз много те уважавам и много те харесвам. Просто като ми щупен кръка ми е трудно да си обувам чорапи и хода бос. Колко си отиваме така? Извинявай, че те пипам по кръка, няма нищо. Добре ли си? Всичко наред. Чок, и аз съм чок, нали? Окей, извинявай. Geçmiş olsun. Дано по-бързо да се оправите. Да, и аз така викам всеки Ben ден. de öyle dua ediyorum her gün. Щупеното носи щастие, както казваме в България. Şey mutluluk getirir. Bizde böyle bir inanç var. Kırılan şey. Kırılan За bardak първ път ли си тук в България, при нас, сред нас, твоите фенове, почитателя, твоята красота? Bu kadar güzel olan olağanüstü güzelliğini bu kadar çok hayran arasında ilk kez İlk defa geliyorum. Да, за първи път идвам в България. Ve hakikaten çok büyük onur duydum. И наистина за мен това е една огромна чест. Doğduğum şehre çok benziyor Sofya. Ankara'ya çok Знаете ли, benziyor. София много Türkiye'nin прилича на града, в başkentine. който аз съм се родила. Това е столицата на Турция, Анкара. Там съм израсла. И наистина не се чувствам тук като чужденка, защото нашите култури наистина са много близки. Изненада ли се от посрещането вчера? Преди няколко дни. Buradaki karşılama senin için sürpriz oldu mu? Birkaç gün önce gelişinde demek istiyor. Karşılama töreni senin için Evet, sürpriz 3-4 gündür Sofya'yı geziyorum. От 3-4 дни обикалям из София. Нали? Много харесвам, обожавам интелигентни, красиви жени. İkimiz de yalancıyız. Hem Çok güzel ortak. hem de За сметка на глупави дълги мъже. aptal ve uzun boylu erkeklere karşı bunlar çok başarılı oluyor. Харесва ти София, викаш? Това казваш. Sofia'yı beğeniyorsun. Çok Hoşuna gitti. Да, много ми хареса. Çok beğeniyorum. Kültürlerimiz çok yakın. Çünkü ben yakın zamanda öğrendim ki Türkiye'de deprem olduğunda siz programınıza ara vermişsiniz. Смятам, че нашите култури са много близки. Скоро научих нещо много интересно за вас, че на времето, когато в Турция имаше земетресение, вие сте по някакъв начин сте променили сценария на вашето предаване, на вашето шоу. Gerçekten de çok И yakınız. сте оказали едно такова съчувствие на хората. хората, които са пострадали в Турция по време на това неприятно събитие. Така е, да. Аз мисля, че е нормално да е така. Bence bunun öyle olması Мисля, че normal. по време на това земетресение Bence дори bu deprem sırasında yanılmıyorsun. гърците, които така общо взето нямате много приятни отношения с тях, показаха една изключително добросъседство и за пръв път така между Турция и Гърция имаше добри отношения на базата на помощта, която изпрати Гърция. Мисля, че това са нормални неща. В съвременното така, общество, в което живеем, мисля, че е нормално да реагираме така. Evet ama yine de çok teşekkür ederim. Разбира се, но въпреки това много ви благодаря. Очаквах